Здравейте, колеги! Днес ще ви покажа как да смените гумата сами, когато няма кой да ви помогне или няма наблизко от вас сервис. Затова първо правило е да бъде колата на скорост и ръчка да бъде дръпната. След това отиваме отваряме багажника и както би следвало, трябва да имате резервна гума, ръкавици, крик и ключ. Това са нужните неща, които да сменим по гумата. Слагаме ръкавиците, взимаме резервната гума, оставяме настрани. Ключа и крика. Първо нещо, което трябва да направим е да сложим ключа на болтовете. Саме. След като сме отпуснали болтовете, взимаме крика, поставяме го тук. И да отвиваме болта по обратното начало на която стрелка. Отделяме болта от настрани, хващаме хубаво гумата и изкарваме внимателно. И взимаме резервната гума. И тези джобчета, тези, трябва да стават тук и тук. Кажем долу. И нагласим гумата. Вътре. И започваме да слагаме болтовете. Отново, като се поставят на кръст и ги вземаме по часовника на стрелка. Като сме пристегнали вече, отиваме и можем вече да развием крика обратно на часовниковата стрелка. Бавно сваляме колата. Изваждаме крика и го оставяме настрани, след което вземем отново ключа. И трябва да затегнем добре болтовете. И затягаме с крак. Така, колеги, с това приключваме клипа и надявам се да съм била полезна с това как се сменя гума и до скоро. Чао!